Здравейте, приятели! В днешното видео аз и Антон ще играем Fortnite в Roblox. Преди да започнем видеото, не забравяйте да се абонирате за нашия канал Дени Антони Гейминг. И сега моя приятел Денис тук ще ви обясни правилата. Да, значи заставаме срещу двамата, заставаме срещу друг и без оръжие, преди да, в смисъл, след 3-2-1 старт, тогава можем да се извадим оръжието. Но казвам ви, сега на първата секунда ще го хедшот отдалеч. Така. 3, 2, 1, старт! Ето, приятели, казах ви аз, приятели, казах. Плюс 1 милион евро. О, чакай, нямаш право вгоре, слизай. Така ли? Ама, нали, значи ако искаш ме убий отгоре, ама нямаш точка иначе, тогава. Добре ли? Като скачам ще те... Да, това може, това е позволено. Веднага го убих от една планина. Къде беше, бе? На планина бях и те убих със снайпер. Те снайпер. Така, приятели, 2-0 е резултата, понякога ще ви го изпълня. Къде си? Ето тебе, ето като си отварям очите и ушите стават. Ама къде? Защо излизаш от мапа? Това няма да ти помогне, вонята в момента. Видяхте? Много добре. Къде си? 3-0. Нали, има вероятност приятели да го бия 20-0 да го бия. Значи къде са? Ето сега как се опитва да ме изхитра, ама няма да му мине този номер. Не ме виждаш, нали? Да разглеждаш отгоре. Мале за малко. Ето те! Нищо, ама аз пак ще убия. Така, 4-0. Да, сэр. Никак нет. Какво това? Вы так уродливы? Скорее наоборот. Сомневаюсь. Сейчас бы не Бро, отказался. слезай. А я вот виски хочу. Шотландского? Я пью бурбон. Ако си на работ, даже от дома мога да те убия. Обожаю Кентуки. Добре, айде, давам жокера на планина съм. Където ти ме видя. Добре. Слизай, бързо. Броя до 3 секунди, да? Хора, аз го видях. Нещо видя, ама на момент това не дреме. Да си ме видя, момченце. Добре. Оп! 5-0! Хора, аз съм добър снайперист, ако не знаете. Аз даже викам в това предизвикателство да не използвам базука, само снайпера и само да му правя някакви хедшотове. Къде си? Горе си. Знам, че си горе и те виждам. Не ме виждаш. Ама виждам те. Горе. Не ме виждаш. Добре, слизай, тогава ще ме видиш. Че те виждам, приятелю. Вече по-добре сега да се скрия, приятели. Аре, слизай, повече от 5 минути, нямаш право да се криеш, да наблюдаваш. Защото знам, че те е страх от мене. Не е вярно. Наистина ли? Да. Ето, вижте, 8-0. Приятели, what the hell? Ето съм ела, ще ме видиш. Ето, виждаш ме, айде слизай. Не те виждам. Човек под тебе съм. Айде. Да, бе? Да, бе, слизай. Сега ще умра, май. Опа!
строя, чакай, що строя? Айде, не, тук няма точка, защото Антон Проенбек Каузет Дит. Той сам се уби иначе. Така, трябва малко внимателно да бъда. Окей, на мен не ми пука. 8 на 1, защото сега... Да те видам. Къде си? Виждам те. Отгоре няма как да ме улучиш, докато съм на въздух. Оп. Улучи го. Добре. 9 на 1. С ум и разум. Как бе? Как ме оцели, бе? Човек, аз съм про на снайперист. Просто ти само с базука се биеш. Използвай разнообразни оръжия. Добре. Човек Странно. ме изстрели. Странно как 10 на 1 го бия. Ще да бия. Хора, къде е този човек, бе? Ето там. Браво! 11 на 1! Никак не. Бях В это отдясно. Скорее наоборот. Къде си? сомневаюсь. Човек, Що ми аз... прави Свой номера, бе? оказался. Така се играе тази игра, ако не знаеш. Шотландского. Я пью бурбон. Женщина. Именно. Обожаю. Ето те, бе. Так що? Добре, това на мен изобщо не ми дреми. 11. Това го купира от Анди Студио. Не ми дреми. Не ми дреми. Да бе, нали ще загубиш. Така ли? Не знаеш ли? Пак не ми дреми, иде на 3. Защото аз Не пак ми ще го гледам дреми. сега. Не ми дреми. Къде си? Ето те, бе. От въздуха да те убие. Общо не ми дреми. Видяхте ли къде? 12. Аз трябваше да те оцеля. Не можеш. Има малко кръвчица. Кръвчица. Опа. Пак не ме интересува. Може би ще го бия. Приятели, познайте в коментарите на колко ще го бия. Ела ми сега да те отмъстя! Няма. Това е чисто с много малко кръв. Не съм. Вече са хилна. Уизър. Какво е това, бе? Така, точките бяха 13, 4, 5, Как 3. го- Ще ме види той. Така, къде си? Къде е той? Не знам. Човек, местиш се наляво надясно, скачаш. Ама то така се играе, бе. Експертите на тази игра... Какво въобще имам с него? Странно. Той не го вижда. Ето, видя го. Чакай малко.
Къде си, бе? Не знам. Ела да ти Ти свиркам. къде си? Абе, кой ти рука? Аз сме. Аз Абе, свиркам. Това да те напомня, че ще те убия. Никак нет. човек, аз ходя наляво, надясно и не... Согласен. Сейчас бы не отказался. Я вот вижу. Ланского. 16 на 4. Аре, отдолу ще ти викам. Да ти напомня, че ще загубиш. Ела, кученце. Охо! 17 на 4. Аре, пак ти викам. Сега толкова шеги! Добре, по-добре да Аз съм се вече бесен. Бесен си. Ама това няма ти помогна. 17 на 5. Вече плана ми е какъв е. Когато има много малко кръв, ще се самоубия. А това няма точка. Важното е той да ме убие. Ела аз да те разкажа играта. Да се самоубия. Ха-ха-ха, няма точка. Ей, исках аз да те убия. Не, аз съм псов. Това ти е. Аз те виждам. Помага ли ти? Да. Да те видим. Дали ти помага. Ако те убия, значи не ти е помогна. Нещо такова. Нещо такова, бе. 17 на 6, пак ще го убия. Гласувайте за кой отбор. Отбора на Дейни или отбора на Тонката. Ето тебе. Без да исках да убия, бе. 18 на 6, ма. Опа, Ленка. Дойдеш при мене. Хи-хи. А, не. Не. Ето. 19 на 6. Е последна точка и го взривявам. Ей така. Го взривявам. Хайде, 20 на 6. Направо го взривих. Направо го взривих. Добре. И така, приятели, това беше от нас. 20 на 6 го убих. И направо, ама Джака свали оръжие, бе. Не съм си изказал. И така, преди го, Виктор свали оръжие. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесате този видео. Ако искате, можете да коментирате, а от нас, чао! Не по-добре. Чао!